Шримад Бхагаватам, превод и коментар от Шрила Прабхупада, глава 4, песен 4, глава 1, жертвоприношението на Дакша. Дакша изпитва гордост и не уважава Шива. Той организира жертвоприношение, но не кани Бог Шива. Сати, съпругата на Шива, отива въпреки това. Тя е обидена от отношението към мъжа си. В резултат на това се самозапалва. Конфликтът поражда огромно напрежение между полубоговете. Гордостта и неуважението към духовното водят до разрушение. Глава 2. Помирение. Боговете молят Шива за милост. Той проявява състрадание, так ще получава нова глава на коза. Жертвата е възстановена, настъпва мир. Всички осъзнават грешките си. Извод. Прошката е по-висша от отмъщението. Глава 4. Потомството на Дакша. Описва се родословието на Дакша, създават се различни същества, показва се разширяването на Вселената. Подчертава се ролята на сътворението, живота се развива чрез поколенията, всичко е част от божествения план. Извод. Вселената има подредена структура и цел. Глава 5. Нарада наставлява синовете на Дакша. Синовете на Дакша искат да създават потомство. Нарада ги учи на духовен път. Те се отказват от материалния живот. Дакша се ядосва, проклина Нарада. Възниква конфликт между материалното и духовното. Извод. Истинската цел е духовното освобождение. Глава 6. Дъщерите на Дакша. Дакша има много дъщери. Те се омъжват за различни матрици, от тях произлизат различни същества. Описва се космическата иерархия. Животът се разпространява, Вселената става разнообразна. Извод. Всичко е взаимосвързано. Глава 7. Историята на Друва започва. Малкият Друва е обиден от мащихата си, търси признание от баща си. Майка му го насочва към Бог. Той тръгва да търси духовната истина. Решава да медитира. Започва неговото духовно пътешествие. Извод. Болката може да стане път към духовността. Глава 8. Срещата с Нарада. Нарада среща Друва, опитва се да го разпити. Друва става решителен и получава мантра. Започва дълбока медитация, става пример за решителност. Извод. Истинската решителност води до напредък. Глава 9. Друва вижда Бог. Друва медитира строго. Вишну се появява пред него. Друва е благословен, получава духовно знание, желанията му се пречистват, става велик, предано отдаден. Извод. Чиста преданост води до божествено преживяване. Глава 10. Друва се завръща. Друва се връща от дома, баща му го приема с любов, всички го почитат, той получава царство, живее праведно, остава смирен. Извод. Истинският успех идва със смирение. Глава 11. Управлението на Друва. Друва управлява мъдро, спазва дарма, грижи се за народа, живее балансирано, поддържа духовното, става примерен цар. Извод. Духовността и властта могат да вървят заедно. Глава 12. Освобождението на Друва. Друва напуска света, получава духовно тяло, издига се към Друва Лока, освобождава се от кармата, става вечен, историята му вдъхновява. Извод. Предаността води до освобождение. Глава 13. Потомците на Друва. Описва се родословието след Друва. Показва се как царската линия продължава. Появяват се различни владетели. Някои са добродетелни, други не. Подчертава се влиянието на кармата. Историята подготвя сцената за Вена. Извод. Произходът не гарантира добродетел. Важни са действията. Глава 14. Историята на цар Вена.
Вена става цар, но е тираничен, забранява жертвоприношенията, отрича Бог и религията, налага страх сред народа. Мъдреците се тревожат, започва упадък в обществото. Извод. Лошият лидер разрушава духовността и реда. Глава 15. Наказанието на Вена. Мъдреците предупреждават Вена. Той отказва да се промени. Те го убиват чрез проклятие. Страната остава без цар, настъпва безредие. Възниква нужда от нов водач. Извод. Когато властта е злоупотребена, тя бива отнета. Глава 16. Появата на цар Притум. От тялото на Вена се появява Притум. Той е божествено упълномощен цар. Народът го приема с радост. Боговете го благославят. Започва нова ера. Той възстановява реда. Извод. Истинският лидер е служител на народа и на Бога. Глава 17. Земята като крава. Земята спира да дава плодове, Притко я преследва. Тя приема форма на крава и обяснява причината за кризата. Притко я убеждава да дава изобилие. Настъпва възстановяване. Извод. Природата реагира на човешкото поведение. Глава 18. Управлението на Притко. Притко управлява справедливо, грижи се за всички съсловия, организира обществото, насърчава духовността, хората живеят в хармония, настъпва благоденствие. Извод. Доброто управление създава баланс и мир. Глава 19. Жертвите на Притко. Притко извършва много жертвоприношения. Индра му се вижда, опитва се да успре, създава измамни практики, възниква конфликт, истината се разкрива. Извод. Завистта води до измама и падение. Глава 20. Поучение към царя. Мъдреците наставляват Притко, говорят за дарма, обясняват ролята на царя, подчертават служенето. Притко слуша смирено, приема съветите. Извод. Мъдростта идва чрез слушане на духовни учители. Глава 21. Притко и народът. Притко се обръща към народа, учи ги на духовни принципи, насърчава добродетелта, подчертава важността на Бога. Народът го обича, обществото процъфтява. Истинският лидер възпитава, не само управлява.